Здравейте всички, в този клип ще поговоря за някои неща, които са се променили и така нататък, свързани с канала ми, свързани с клиповете, които може би ви интересуват. Днес реших да отпуча този клип. Значи, както се забелязали вчера на Майнкрафт поредицата приключи, но това не означава, че е свършила завинаги. Просто епизодите, които сме снимали, тези 24 епизода, вече сме ги качили и остава да снимаме още 24 или там колкото ще снимаме и да ги качим наново. Но за сега виждате, имаше един месец само Майнкрафт, може би сте забелязали така. И затова реших сега да дам почивка малко така от Майнкрафта, защото да не стана ли прекалено много да се изтърка. Затова следващите дни очаквайте главно CS. И също така в момента, както виждате, Mass Effect, ето Норманди излита в космоса, дами и господа. Заявяват се нещата. Това е един от възможните краеве на Mass Effect. Както казах в стрима ми вчера, ако сте присъствали, разбира се, ще сте разбрали за какво става въпрос. Вие на края на Mass Effect им остава само още един епизод на поредицата и него ще го конвертирам, ще го обработя скоро. И остава само от вас да изберете как да приключи поредицата, защото накрая вие избирате как ще приключи поредицата, макар че всички възможни краеве на Mass Effect не са чак толкова яки. Но играта е напълно уникална. Една от любимите ми игри, даже бих казал любимата ми игра. Най-великата трилогия, която съм играл някога, просто страхотна игра. И ще се радвам най-накрая да довърша, нали, поредицата, макар че не я гледаха толкова много хора. Също така, очаквайте някакви такива едитчета от CS, които вече съм направил, нали така, едно-две, които може да ви харесат, са забавни моменти, смях, така нататък. И също така, нова поредица, която е Overwatch, която ще започне съвсем скоро и тя да се качва. За сега ще се опитам да поддържам всеки ден от 10 сутринта, но не съм сигурен дали ще успея да го направя. Така че не се сърдете, ако не успея. Мога да мина след това на графика един път клип седмично, но за сега се опитам да ги накачвам така повече клипове, да има какво да гледате. Защото видях, че като качвам всеки ден, гледате ги доста повече клиповете и сте доста по-заинтересовани. Така че да, това беше този клип, в който ви дадах, нали, инфото, за което имах да говоря. Също така, новата ми песен може да чуете долу в описанието, SoundCloud съм е качил, ще ви хареса, посветена на физиката. Това е всичко от мен и чао!